Дойде наша клиентка за 20 ролки зебло на 1 метър широчина. Сега ги товарим. Здравейте, как се казвате? Здравейте, казвам се Диляна. Приятно ми, аз съм Стоян. Много ми е приятно. Сега ще ви натоварим ролките. За какво ще ги използвате? В град Кричим създаваме стопанство, където се отглеждат зеленчуци предимно и имаме нужда от зеблото, което да предпазваме от плевели. Какви зеленчуци отглеждате? Домати, краставици и пипер. Чакайте на колегата да му пречим да ги закара. Какво казахте? Домати, краставици и пипер. Какви сортове? Предимно български. От колко години се занимавате с това? Ново е стопанството, тепърва започваме. Да, сега го създаваме. Добре, ми дано да върви както трябва, дано останете доволни от зеблото. Толкова много плевели ли има при вас? Голям проблем ли е? Проблем се, тъй като ние не искаме да използваме препарати, химични, отровни, така че... Това е по-добрия вариант, защото няма да отрови растенията. Дано да спре плевелите, ама ще ги спре. Това много го търсят, много го харесват хората, доволни остават и явно е голям проблем тия плевели, щом взимате чак 20 ролки за тях. Да, стопанството е голямо, така че ще Колко е голямо? нужда за сега са 15 декара, но ще ги разработваме с по-голяма площ. Така че... Нещо друго ще съдите ли? Билки и цветя, но това е в бъдещ план. Пожелаваме ви много успехи, всичко най-хубаво, благодарим много. Сега ще натоварим ролките и дано да се върнете пак. Благодаря.